Днес съм решила да ви покажа моите книги на Сой Луна. Първото на клипче ви показах 2 книги на ръчника и тая децигара. И имам една още по-нова. Сега ще покажа, преди това ще кажа, че на 17 септември ще излизат епизодите. Така, книгите. Помните, че аз ви бях показал тази, началото на лятото и наръчника. А най-новата ми, която много скоро излезе, е тая. Приключенията започват. Тая книга съм я прочел още от вчера ми, днес цял ден я четах. Ето. Те много бързо се чети, защото е такива. Е така. Всъщност тая са от една колекция, вижте ги. Да само да ви покажа отстрани. Вижте отстрани са едни същи, само не и надписа. Ето ги двете. Така, да не забравя наръчника. И аз имам кънки. И наръчника обръщам камерата. Така, хубаво, айде, чао!